Здравейте, приятели от света на Enderva Houses, и това видео не закъсня. От доста време искам да го направя, но не се освободи възможността. Искам да ви запозная с имотите тук, в случая в ерията, където ние живеем, какви квадратури са, на какви цени се продават и когато са били построени, какви са им били цените. Всички къщи са с 3 или 4 спални, квадратура от 200 до 230 квадратни метра. И за да е по-лесно, ще вземем една къща, ето тази на ъгъла, и ще говорим само за нея. Къщата е 2264 сквер фита, което е около 210 квадрата, построена е 95-та година и се продава за $154 000. Май месец. А декември 2005 година, 10 години по-късно, цената ѝ е била 355 000. 130% скок в нейната цена. 2008 година пада на 210 000 евро съответно и се продава за 192. 210 имаме обявена цена и се продава за 192 000 2008 година. Съответно тук къщите, за разлика от България, се продават необзаведени. Необзаведени, само баните са готови и кухнята с част от уредите.